Второто пролетно издание на изложението «Бата Агро» ще се проведе от 8 до 12 март на летището в Стара Загора. За сега имаме заявени площи от около 120 фирми, което означава, че има интерес към него. Изложбения бизнес е бизнес, който не може да го оценяваш като резултати от едно изложение, защото може да има много фактори, които да влияят в положителна или в отрицателна посока. Затова е хубаво поне три издания да минат, за да може наистина да се вадат заключения. Според Тодор Николов и асоциацията, двете изложения в годината имат своята логика за фирмите участнички. В един сравнително така равномерно разпределен период на година, защото на всеки 6 месеца горе-долу има възможност да показват нови продукти, нови марки или да провеждат някакви целеви кампании, било по свое желание, било по искане на производителите. Вярно е, че в началото имаше много противоречиви мнения, въпреки че първото изложение мина при изключително голям успех. Заявените за досега площи предполагат, че и второто ще мине при същите. При същия успех, защото над 120 фирми, това е към днешна дата, те заявките ще продължат, предполагам, още 15-20 дена, защото по традиция има така, един определен процент от фирми, които чакат последния момент да се заявят участието. Означава, че някакво място си е намерило вече изложението и се оценява изключително високо от професионалистите в бранша. До 10 дни ще започне изграждането на фирмените щандове. Ще има пак закрита площ. Нашата асоциация направи една голяма инвестиция с поръчката на една фирма от бранша. Поръчахме да изработи тази голяма палатка, която няма втора в България, която е близо 5000 квадратни метра. И тя е удобна за организиране на и на зали за семинари, за конференции, хранителни зони, още повече март месец, знаете, че времето е малко по-неблагоприятно. Както и за щандове на по-малки фирми, които нямат нужда от големи бунгала. Така че мъчиме се всички да бъдат удовлетворени. За разлика от западните изложения, Бата Агро има подчертан търговски характер, допълня още господин Николов. Факт е, че ние не сме на втора линия. Мисля, нещата, които излизат в западноевропейския пазар и в световния пазар, много бързо намират своята публика и тук. Това е едно място, където потенциалният клиент има възможност да види какво се предлага на пазара, кое на какви нива е, да си съкрати така пътуването, защото един е в единия край на България, другия в другия. И за второто пролетно издание на Бата Агро е предвидена богата и полезна съпътстваща програма. Първият ден след откриването ще има един семинар, който вече стана традиционен, с участници от Министерство на земеделието и на Фонд Земеделие, на който ще се даде отговор за това какви са политиките, които ще следва Фонд Земеделие, какви са новостите в различните програми, тъй като вие знаете, че има направени нотификации за някои промени в одобрената вече програма 2020. Очакваме ги да се случат скоро, но там тези, които се занимават с това, ще го разяснат на всички заинтересовани. На изложенията Бата Агро присъстват и много представители на чуждестранните фирми и производителки, които следят за адекватното представяне на техните брандове. Оценката за изложението още от първото изложение беше изключително висока. По две причини. Първо, защото наистина това е едно истинско огледало на пазара. И второ, заради начина по който организира. Фактът, че всичко се провежда на една площадка. Изключително удобно е това бивше летище, защото по начина, по който са разположени щандовете, не трябва да се луташ за да търсиш, не трябва да се чудиш минах ли от тук, не минах ли. С едно отиване и връщане, нали,
в двете посоки. Общо взето, наистина можеш да видиш абсолютно всички фирми. За удобство на посетителите, от единия до другия край на изложбената площ отново ще се движи влакче. Общо 16 фирми членуват към момента в асоциацията Бата Агро, която чрез своите изложения има ключова роля за обновяването на българския агропарк. Асоциацията обхванат над 75% от бизнеса с земеделска техника в България, което мисля, че е достатъчно представително извадка.